Петра Хулова. Портретът на Сталин. Превод от чешки Димана Иванова. Изпълнява Ясена Господинова. Може би всички просто са потънали там. И за това тук е така пусто. В Дунава, който лакатуши покрай мен като изморен стар гущер. Жени с дамски чанти, момчета с коси на път, момиченца в чорапи до колената, които внимават да не се изцапат. И тези мъже, които се разхождат по главната улица в платнени панталони и водят разговори за партията и за бъдещето на България. С цигари в ръка и кисийка с семки, може би те продължават разговорите си там някъде, под водата. По-нататък други са седнали на сгъваеми столчета на групички с развети коси пълни с водорасли и играят на столни игри. На сушата останаха само още две малки масички и покрай тях стари господа, концентрирани в играта, като че са стояли така, откакто се помнят. Сякаш за тях не беше престанало да вали само преди миг и сякаш не е трябвало да стоят някъде скрити от дъжда няколко дълги часа. Под дърветата? Дали биха могли да изчакат там и да изглеждат все така изрядно, или всички живеят наблизо и след даването на знак от страна на водещият дъждът спря, идват със столчета под мишница на оговореното място и се събират. В този момент и зад дърветата проблясна белия метален корем на Дунава. Минаваш покрай изоставената алея за разходки. Дали тези мъже не седнаха в някой от параходчетата? Светът на хората е там, вътре. Не излизат навън. Горе на палубата е празно, както и тук на брега. Смеят се, пеят и голяят долу. Виждам лица, чинии, ръце жестикулиращи с прибори в тях. Струва ми се, че чувам и музика, но всъщност е само крясъкът на раците и шума на листата. Аз съм зад стъклото. От другата страна е Русе, най-големия град на Дунава. Хорст може би казал, че ако знаеше всичко това преди, нямаше да дойде тук никога и в никакъв случай. В апартамента след него бяха останали само странни неща. Сноп чужди коси, картичка от Дрезден, пликче с меки копчета. Знам само, че е живял тук. Бях намерила в интернет негова снимка. Симпатяга с коси събрани в плитка. Уж човек на изкуството, но изглеждаше по-скоро като хамалин или футболист. Това лице, което е спяло на леглото преди мен, на същата възглавница, би следвало всеки ден сутрин да се мръщи от слънцето, тъй като стаята е на юг, ако впрочем не е спал в онази другата. Само че как би могъл да спи в малка, лоша стаечка, без изглед и то намираща се до лошо помещение? Дори и нестандартна чувствителност на не дотам добрите хора на изкуството не може да бъде потисната, а с нея никой не би могъл да работи с добро чувство, ако е в лоша стая. На покрития с прах пот има две метални легла, като от военен лагер, огромен сервиз за чай и един портрет на Сталин. Освен това, светлината пада през мръсните стъкла върху една претъпкана чанта с ремъчна дръжка. Изглежда като надута квачка и е пълна с мръсно долно бельо. Няма да се занимавам да изследвам това, мисля си. Няма да изследвам дори дали сервизът е от порцелан, от карлови вари или дали леглата са твърди, меки или с грапавини. Лошата стая е единствената стая в апартамента, която през повечето време е затворена. Ключът стои на полицата. Един път търсих в стаята прахосмокачка. Беше тогава, когато ми се стори, че въгъла има няколко прашни найлонови турбички в повече, които преди това ги нямаше там. Търся нещо в Русе, което го има само тук. И това да не са домати, сирене, грозде или римски монети. Една такава лежи на възглавничка във витрината на музея, като тъмно кафява овца на паша. Клишетата вършат работа. И тук доматите са наистина като задни части на шимпанзета.
И единственият, който беше безвкусен, беше бил домат от Била. От тогава купувам домати, сирене, грозде, преди всичко от магазинчето срещу блока. Слагам ги в торбата и казвам «България» вместо «Благодаря», както би било правилно да се каже. Също и когато ме ядосат с нещо. Когато в библиотеката е разрешено да пишеш на собствения си лаптоп, но не да го включваш в контакт, въпреки че има много функциониращи такива. Когато в таксито шофьорът иска в евро толкова, че да е повече отколкото за пътя до там и обратно. Когато на четене в социалистически хотел Рига, веднага след асансьорите, откъдето като седнеш на червените плюшени кресла, имаш прекрасен изглед към града, идват само двама старци. От тях този с бялата коса каза: когато децата попитат какво прави майка им, някой ще им отговори: нищо, писателка е. Това било виц от някакъв български филм, нещо такова. Излязох навън, залитайки, с тежка депресия за смисъла на всичко и в ръце с стихосбирката, която ми даде втория старец. След това тя бързо потъна някъде в чекмежето със странните вещи на Хорст. В Прага си представях Русе като кокетна жена с голям сресен кок, госпожа Руса, най-добрата приятелка на баба ми. Русе, което има и нещо общо с руснаците, едното като че отпраща към другото. Могъщество, буквите Рус и дълголетна комунистическа легитимация. Граничният българо-румънски мост в Русе. Това е разкрачената госпожа Руса, с ленти на бутушите, впиващи се в дебелите и глезени, като славянски паметник на свободата. И аз в недрата й гледам от прашкия си апартамент и като че виждам града като на длан. Множество светлини, жълто-зелена трева, която през юли в България е задължително повяхнала, покриват хълмовете на големите гърди на госпожа Руса, заедно с лозите и доматите. Само че зеленината тук изобщо не е повяхнала и дори няма хълмове. Спомените на родителите ми свидетелстват за дълго стоене през нощта на румънско-българската граница, когато съм била на 3 години. България е за чехите комунистическа почивка и турска тоалетна. Представите ми не се промениха дори след ровенето в история на България. Защото знания без личното ми преживяване не са ми по вкуса и още повече за Русе не пишеше нищо в историята. Спомням си само за местните бунтове и екологичната катастрофа в Дунава от 2000-та година. За тях съм чела набързо веднъж в една книжарница в Прага, докато чаках да дойде трамвая. Блестящите кореми на изплашени риби в Дунава. Най-голямата екологична катастрофа в Европа след Чернобил. В пътеводителите писаха, че вредите за екологичната среда ще се възстановят до 2011 година. Бъдещето, което през това време се беше превърнало в минало, така както и моята представа за Русе от прашкия ми апартамент, докато чешките предразсъдъци за българите са същите. Бардакът Балкан, цигански духов оркестър, нощна веселба навън. Темперамент, който ние задръстените чехи, дето им се ще да са немци или по-скоро пак непризнати поляко-австрийци, нямаме и дори не искаме да имаме. И все пак е странно, когато се вдига прекалено много шум, нали? Да се смееш с пълно гърло може би е хубаво. Да, спрямо лудостта на порядъчните чехи.